Здравейте, потребители на YouTube, аз съм The Best Player и днес ще ви покажа как да снимате десктопа си с програмата Bandicam. Отваряте Bandicam и където пише тук, нали, горе цел, моето е на български, не знам на тези, които е на английски как се пише, нали, натискате тук и ще ви излезе едно поленце, което, нали, вече виждате, сега в момента мога да се го смаля и то ще ви излезе малко, вие може да се го разширите, за да снимате целия си екран. Ето виждате сега вече от по-близко, защото аз се го намествам и дано да съм ви помогнал. Довиждане до следващия път.